подарък на Краси. На кой? На Краси, да. А това? И това е слънче. А това? Слънче. А това? Слънче. Какво е? Виж голям кон. Да, голям кон. Виж какъв голям кон. И още едно конче има по-нататък. Хайде, качвай се сега сама нагоре. И всички две кончета. Две кончета. Сега покъсни малките. На кой са? На тебе са тези яйчица. Ама аз имам вкъсти. Знам, но аз ти ги давам и тези. Същи са, да. Същите са, да. Да, същите са. Хайде, носи ги. И аз имам. Да? Само и аз имам там. Да, и ти си имаш такава кошничка с И аз яйчица. имам такава коса. Да, Да, и аз имам такава коса. да, Ама и аз имам. да, Да, и аз имам. да, имаш си. Какво ще правиш сега? Ема. Това какво е? Някакво детско.